Рано още народът спи. То използваме и ни. Да, така, се размърдали. Общо взето за такъв балкански път е поддържан. Няма движение заради това. Няма големи камиони. Той не е правен за големи камиони. Няма основа отдолу. За маска. Оттатък към откреста, дето миналата година Иван ни кара на кампаниите, беше много лош. Ние на Раец ходихме. Да. Да ти кажа горе-долу същото като тук. Не е много по-различно. Майче долу на полето слага колана. Аз така ще правя. Да си го сложим за един колан да не ни спират. Няма. И те са сънени, ядосани. Миналата година се качвахме от тук с Пасата до Света Мария. И лош е пътя. Даже малко и подминахме нагоре. Продължихме, че после се върнахме. Подминали сте нагоре към... Има едно там по-широко място, Да. има наредени пейки работа, такова като за съборче. До него стигнахме и викам то май беше по-дължо. От бати Иван ми го показа, нали ходихме няколко пъти до Мазниловци с джипа. Нямаше едно време, имаше един бор имаше там. Нямаше такова оживление, нямаше такива. Има други места, наименувани на някакви свети. Свети Спас, разни свети Илия, свети Атанас, има всякакви. Почти на всяка скала има нещо. Нали?
пратим. Той на идва не беше тук. А? И на идва не беше тук. Не съм върнал, знае. Ами, почиват си хората. Празнуват си. Коя вода тече? Еми има тя отгоре тук, той също се ядосваше, че не са спрели на някъде. Пълнат рибарниците. И тя подкопава пътя, така. Има рекичката, дето идва горе, ширината, дето го казваме. Тя минава през селото. Сега тече, ама лятото няма, поливат всякакви. Има градинка, нещо подобно. Тя и понамалява лятото. И може и да пресъхват. Ако е някаква сушва зимата, няма сняг. Той как се казва? Няма ли пак някакъв светия местно свиме? Света Богородица тук празнуват. На 14 август, прилича на 28. 15. 15 или там някъде. Тук на 28 празнуваме и на другия ден турбичките му тръгват на училище. От 1 септември почва най-по-време. Кой за Благоевград, кой за Светлин. И нямаше да пеша, тръгваш. Няма какво да се му фянкваш.
организират рали. Какво става? А нагоре, дето бех в Лясково, там Асено-Градско организираха по ния пътища. Тук идва един пряк път от Калайджиевци. Да, ходил ли си го? Не. Ма, Гришо ли каза Митко ли, че бил само с кон да минеш по него? С друго не става. Не може, бе. Аз съм го минал винаги прякия. Като нямаш работа в селото? Не бе, на училището ходих. От нашата махала тръгвам и... Бурджо! Голям му района. Да, бе. Или пред стопанката да се покаже, да заслужи хляба. Слушам, мъгличани заселяват се насам там, а тук никой не е дошъл. Дерета, джунгла. А някога да ли беше? Не. Нямаше така, всичко чисто. Имало и хора, и животни. Много. Уличното още не го гасат. То е по час. За какво ли е това улично? Кмета нали от тук? Вместо да увеличат малко, да има по-добър ток, това е ток нито уреди може, нито агрегати, разни хладилници. Не може да ги захранва. Виках на брат, когато имах овце. Вика, защо не си вземеш една фуражо-белачка? Вика, брат ми няма ток, не може да работи. Спялваше всичко. Ярми, работи. Парк на свободата, пейки. Пейки чешми. Нашата църква горе е по-модерна, по-издокарана, гледам тая западнала. Тук има и поддръжка кмета, засипали са дупките. Сигурно е назначил някой роднина да поддържа пътя. Гледам каратото и от рудника. Да. Има. Такава изпечена пръст. Скоро. И тук нещо се засипва. Нещо се придвижи. Тук даже и въглища малко са сипали.
Това беше мечкула, сега навлизаме в Екипна. Има един баир. Иде ли? И указатели има. Светлина. Тя май че казва, че не е идвала тук. Те едно време това не го празнува. Това е тук червената пръс. Не знам еколозите как се завъртяли да спят, да рушат природата. Не могат да се качат до тук. Нали, не знаят, че има такъв обект. Татко Бърдък просто имаше приказка, що на калайджиовци ставали картофи. Защото почвата е песъклива, сляпото куче му запълнят очите и зато и не идва. Сигурно няма, аз не пък знам. колорадския бръмбър му е много високо, не може толкова високо да лети. По мое време, и зато и няма. Гришка, по мое време нямаше такива колорадски бръмбъри, кьорови кучета, не знам какви ли не. И филоксера нямаше по лозята. Че има толкова не е имало сигурно. Ами, имах си такива сортове грозда, дето вика пръчка. Бучеш пръчката и живино. Да, ама ако не го пръскам, ще изсъхне, не ще замине. Вече няма това, всичко е химия. Той един колега, той е пчелар там, малко занимавате и с лозарство, овощарство. Между другото, колкото не без хич, пчеларството му основно. И търси, нали, някакъв сорт, да не се пръска. Викам, Христо, отела, нали го знаеш? Знам го. Пръска ли са? Не се пръска. Аз викам го пръскам и пак викаме нападнати едва има. Тъй, че какво ще търсиш, не да знам, какво ще намериш. Каза за пчеларство, много пъти съм потвърдил на брат ми, голямия. Викам, горе имаш идеално условие да си развоеш пчеларство. Трябва да ти идва отвътре. Значи, меда много го харесвам, обаче то занаят не го умее. Едно време имах, докато беше дядо ни жив, там под къщите, доста корени имахме. Повечето бяха прости, малко имаме, ето викаме европейски, тия модерните кошери. И идваха есен, ние като почне, сутрин рано вземем кошер и го топим в вода. казана с вода, пчелите да избрат. И се научиха тук от полските пчелари, идваха да вземаха ухата. Имахме си центрифуга, вадихме си мед. Имахме цели, то нямаше тогава такива продажби. Цели тиники връчви с мед. И тя се захаросваше една с лъжицата. Кремна си една лъжица, капна си и това е. Ако ще направили отстрани път да минават камионки да не рушат асфалта. Да, правилно е това. Да, така беше. Масло и мед имахме на корем. Бе и ракийка. Едно ще така стоеше. Малък голям минеш, цокни си една глътка или колко. Работа имаше, не е било само удоволствие. Че то с моя колега една година, ма те нещо не бяха станали лозята, ама аз имах горе-долу тъй. По-малко от обикновено, ама не чак нали много фрапира. Аз викам, за мен е хубава лоша година, горе-долу да не също бера. И носи там в службата грозги да почерпя, като съм правил гроздобер. Вика, за добрия пчелар каза лоша година няма. Ти вика, не си пчелар, си лозар, за добрия лозар каза лоша година няма. Абе има. Тя баба Лена на Сашо майко беше някъде от тия машини. Тя ходи на тъй. Магар от сега, тъй като е росно, пуска ли се да пасе или не? Пуска се. Не му пречи. Не. Тома животни, дето им пречи, ако е росно. Те ми пречи на всичките. Ама, това като
8-9 вече. Тя там нещата няма да падне. То нали продължава да вали отгоре? Така. За сметка на това всичко е зелено. Лятото като се изприщи, няма нищо изгоряло всичко. Дойдем! Камъняк. Постна земя. Ние с майчик там за юбилея и като беше нали, в София, ходихме, после дойдахме тук и бяхме взели дръвчета. Взехме да ги си масли с гара, не мога да го забия. Отдолу е камък. Има два пръста най-много пясък. То не е пръст пясък. Тук всеки ден да поливаш, няма да го намокаш. Гледам, вчера, не завчера излизах така. Всичко станало ливади. И първо ливади, после почват хръсталаци и накрая гори. Завзема. Ето Иван, нали гореше там над Сашко, над къщата. Една година почнал. Чак до Баира горе стигна. Викам, Иване, ще направиш пожар. Беше сухо и пожара тръгна да не грабне гората и отиде. Тя, Върна Данче, беше тогава много наплашена, защото зимата ще е било. Запалили там, са слели дочка свещички, взели нещо да се приказват, свещите са изкривили и там пада долу, запалва. Не, отстрани, там бе не е много, там нещо да се сгорели перденца, такива са работи, нали, не е столно, усетили са нали, на време, угасили го, ама тя оплашена и пък прати нали, пожарникар. Да, началник на пожарната. И му викала тъй, стана пожар. Хора вика, пострадали има или няма. Пожарна викахте ли не? Чакъв пожар е било тогава. Да няма работа за нас, за моите хора. Знам, че бил началник на пожарната. Не беше после нещо някаква друга длъжност, по-така, по-тихо, по-кротко. По-легално. Да. Парите може да съшки държи, може и по-добре да са, по-малко ядове, да. Той пък в Омуртаг, който е началника на пожарната му, приятел там, са випускник, заедно са учили, да. Не се знаят. Аз знам как го произвеждаха в Пловдив тук, на Съединението. Бе като шли войчите коли и войните Таня. Да. Те, не знам, Горна Оряховица ли бях карали школи, къде. И в Пловдив ги произвеждаха. Не знам на Сваката Петко, баща му да не е жив, бай или бе. Ами, до последно знам, че беше жив, бяха го пратили нещо в дом. Да. Ама, има ли възможност, нали, като един вид като през деня само, нали, не е задължен там, не е затворен. Свободен режим. Да. И, нали, си идва и такова, обаче каза, по-ме хубаво, вика там, като си дойде, вика, не ми е толкова хубаво. Ми дразни си сега, знае какво било, как, нали, сега и нацито. Сега дойде горе, не може да обикаля, не може едно. И с Линчо там по Шумен, като сме се разхождали, ни показва там по магазините, от шишарки там правени като кошници, работи, като сувенири, вика, такви с неща, вика, те ги правят. Там той болница ли, приют ли нещо? Има там нещо, как го водят, да. Айде серпиталище да кажем. Не е баш старчески дом, де. Половин старчески. Полу. Той така, за мен беше интелигентен човек, така. Сме си правили мовети, приказки. Той Сваката Петко си беше прекарал незаконен ток, там 30 месеци опънал. И идва инкасатора и майка му, мама Станка, да се похвали и каже, виж как, той бил приятел на Петко. Викат, махни всичко, те ще минат, вика, и мен ще окушарат и вас. Те доста турци има и в тяхното село. Има.
център. Те са близо до Брижани. Не са толкова зле. Не знам как са образували тия масиви, тия такова. От нагъване. Нещо май. Мен друго ми е по-интересно. Не си ходил, ама сигурно можеш представа. Алпите са даже от и по-високо и по-остро, ама на много по-голямо място. Алпите са най-високото място в Европа, са били дъно на море. По скалите откриват, нали, там наноси, нали, от животни отпечатъци. И викам, добре, нали, обяснявам си го горе-долу и нещо, нали, то не е станало от днеска за утре, нали, то е много дълго време. Се е станало. Нали, то е плавно, то не е отведнъж, ама викам, ти пък каква сила, нали, от дъно на море да го издигне до планина, нали, най-високото. Сега аз не знам дали е верно, не съм слушал там над Хан Крум, това Шуменското плато или как се води, горе високото, над Троица, казват, че е имало забити железа в камъните. Седно да връзваш лодки. Са връзвали лодки, да. Чувал съм ги аз тези работи. Не, то се личи, че е било, нали, море до там. Даже се знае името му е било Сарматско море, се е казвало. Ето, като бях по Свиленград, там като ходя с кравите по баирите, съм намирал разни морски черупки. Има. Значи това е било вода, море и се е изтеглило. Съм чел, че Странджа само е била суша, останала се е подавала.